И днес ще играем една хубава игра. Казва се... И аз не знам името много добре. И сега почваме. Само трябва да зареди. Да, ето почва. С коли е, да знаете, няма да бъде някой с стрелба или такива работи. Сега зареждам. Ето. Само трябва да зареди тая кола я имам, да знаете. И ето, зареди. Сега почва. Ето. Тази кола, която ми дига 400, да ми повярвате, ще ги дигна. Ето, вижте колко е бърза. 300 ги дигнах за няколко секунди. Опа, май се ударих лекичко. Така, много е бързо, много е бързо. Опа, май сме в погрешната посока на магистрала. Сега трябва да завиеме нещо. Тук е... Опа, тук е и брат ми, който е на 5 месеца. Там, ето, че ги дигаме. Тук с мен е един много добър приятел, който стои зад камерата и ми помага. Забих като пълен дебил. Така. Пак се забивам като дебил. И продължава. Ето. Ето. Дигам. Чакайте, ще спра само за секунда. Ето така. Брат ми, приятел ми искаше нещо. Ето, дигам ги. Супер е. Нали, хора, вижте какво става, хора. Не, фак. Толкова дебилно се забих. Сега малко секунда ми дайте. Не се забивам толкова. И... Не, пак го върнах от началото. Не, така. ОМГ, защо пак се удрям? И ако не знаете, не игра на лаптоп или на PlayStation 1, 2, 3, 4, игра на Xbox 360. Ето. Дигнах ги почти. Вижте, хора, вижте, отстрани километража. Дигнах 400. What the fuck? Вижте и повече. Това беше брутално. Сега карам с 200 и няколко. 300 щеше да е. И сега малко пак го спирам. Така, моят приятел нещо го вика, трябва да се тръгва. Аз трябва да го държа, не мога. Фак. Чакайте, хора, тук стана пълно на бъркотия. Сега ще ви показвам някои работи. Всъщност забравих да ви кажа, че имам GTI 5. Така, да знаете, че имам GTI 5 и ще я видите сега, след малко. Само трябва да си довърша ето тази игра. Ето, продължаваме. Така. Чакай да ви покажа кои коли имам. Ето, и аз съм 131 левел. Имам 39 000, похарчих ги, имах много. Почти имах 800 и няколко. 830 000, но ги похарчих. Ето тези коли имам. Това е. Ето карахме Фронди Кагера. Тази не знам, Понтияк от тази не знам. Тюра, направо, вижте ги какви са тартайки. Вижте. Ауди ТТ, Мерцедес, те са по Тойота, BMW, Джипарка, Ауди, това, Ламборджинито,
Всъщност има мощна ламбо накрая. Това е Chevrolet Camaro, а това е Mercedes. Тук е Ford Mustang пред нас. Тук е една много бърза кола Corvette. Два корвета имам, леко прескочи. Тук е почти най-бързата ни кола R8, Audi R8, Nissan GT-R. И ето ни го любимото Lamborghini. Сега превключвам на GTI 5. Както виждате, превключвам. Ето така. Хоп, хоп. Да гледам джойстика, просто си гледам в камерата. Нали, надявам се да ви хареса този клип. Много е. Дано ви хареса. То сега ще се опитам да открадна от летището самолет. От това летището там, където е, не е превоенните, а там от летището самолет и само да зареди и веднага отиваме там. С някоя кола, всъщност да ви кажем, вече така направих играта да се разпава винаги богати в моя гараж. Аз имам и оръжие малко. Чакаме само да зареди. Само да ви кажа, че аз съм от първата мисия, но защото няма